След 3-годишно задълбочено проучване на нуждите на младите хора, завършващи училище и подготвящи се за кандидатстване във ВУЗ, изпробване на варианти на дистанционно обучение и апробиране на няколко курса за подготовка за матура и кандидатстване, фирма Образователни технологии е готова да пусне на пазара на образователните услуги нов продукт – курс за подготовка за матура и кандидатстване по английски език, напълно различен от традиционно предлаганите курсове за дистанционно обучение или учебници с електронно съдържание. Докато при курсовете за дистанционно обучение курсистите посещават виртуална класна стая с преподавател и влизат в конферентна връзка с него и с други като тях в определено време, курсът на образователни технологии е асинхронен. Идея, заимствана от добрите практики на американските университети. Т.е. обучаемите работят според своя график, натоварване, скорост и възможности в удобно единствено за тях време. За разлика от учебниците с електронно съдържание, при които има предимно промяна на носителя на информация, курсът на образователни технологии се осъществява от квалифициран преподавател, който ръководи и следи процеса, прави необходимите уточнения и дава обяснения и допълнителни задачи при нужда. Всичко това в удобно за него време, но отразено писмено в личните страници на курсиста, към които той може да се връща многократно. По този начин се придържаме към философията на фирмата, според която подходът към всеки курсист е индивидуален и взима под внимание уникалността на всеки обучаем, неговите възможности, интереси и начини на възприятие. Нека да проследим как на практика се осъществява обучението, като го погледнем от гледните точки и на обучаемия, и на преподавателя. Погледнато от гледната точка на обучаемия. След заплащане на такса, която може да е различна в зависимост от входното ниво на обучаемия и времето, през което ще се подготвя, той получава достъп до 3 курса: английски за подготовка за матура, английски за кандидат-студенти и Exam Samples – изпитни формати. Водещ е курса за подготовка за матура. Курсът за кандидат-студентска кампания е спомагателен и служи за индивидуално надграждане в зависимост от желанията и амбициите на кандидата, а изпитните формати дават възможност за тренинг за време в крайния етап на подготовката. Курсистът получава задачите си от преподавателя седмично във форума, разположен най-отгоре. Всеки преподавател може да наложи свой ритъм или да подходи индивидуално към свой курсист, като му дава задачи или във форума, или с лични съобщения през клик on participants send the message. Курсът съдържа 10 теми, всяка от която акцентира върху проверяваните умения в формат матура: слушане с разбиране, четене с разбиране, преговор на граматична единица и проверка на усвояването, разширяване на лексика по темата с различни средства и проверяване на усвояването, указания за писмените задачи и примерни теми за есета по съответната тема с място за писане. Освен това, към всяка тема има relaxation corner, видеоматериали, забавни сайтове, музика и игри, с които се цели да се усъвършенстват уменията за слушане и четене по непринуден начин. Както и раздел Outside the Box, Related Articles, Videos and Other Resources, предназначен за най-амбициозните и любознателните. В този раздел често има и прикачена книга. Ползата от четенето на книги, както и от гледането на филми и видеоматериали без субтитри, е неизмерима и не подлежи на съмнение. Курсистът получава седмична порция от задачи, както и срок за изпълнението им. Ако освен матура той иска да се подготвя за кандидатстване, получава и надграждащи задачи от курса за кандидат-студентска подготовка за упражняване на специфичния формат. Например, за УНСС има специфични компоненти, задачи за попълване на текст с една липсваща дума, или за слово образуване. А за Софийски университет и Великотърновски университет има диктовки, като в конкретната задача има и въпроси за слушане с разбиране, за подобряване на концентрацията и упражняване на слуховата памет. При изпълнение на задача и отваряне на отговорите, курсистът вижда не само верните отговори, но и обяснение или препратка защо въпросният отговор е верен или грешен. Всеки курсист може да търси конкретни задачи или теми с търсене в браузъра. Ctrl+F отваря текстово поле, в което се изписва ключовата дума, която се осветлява в съдържанието на курса. Например, pronouns. Курсистът може да общува с преподавателя си със съобщения, като постави запитвания във форума, в чат сесия, по Skype или имейл. Също така, по преценка на преподавателя, може да публикува есетата и съчиненията си в своя блог.
Както във форума, така и в блога, участниците могат да споделят страници в Word, PDF или друг формат. След като покрият материала от курса, най-вероятно в края на месец март, курсистите преминават към изпълнението на изпитни формати за матура от курса Exam Samples. Ако погледнем курса от гледната точка на преподавател, вижда се колко много от рутинната работа се поема от самия курс и как основната задача се свежда до определяне на порцията според времето останало за подготовка и нивото на курсиста. Задачите се публикуват във форума или се ползват вече създадените седмични задачи с добавяне на нови по лична преценка в съответната форумна тема. Във форума преподавателят може също да качи свои тестове и текстове в какъвто и да е формат чрез функцията Edit, Add Attachment. Също така може да ползва функцията за съобщения, когато иска да каже нещо лично на курсиста. Удобството е, че всички съобщения и обяснения се съхраняват, или функцията Календар, когато иска да напомня за даден крайен срок. Някои курсисти предпочитат да виждат задачите си във Facebook, където създават група, с която се поддържа лесна комуникация. Другата важна задача на преподавателя е да провери качеството на изпълнение на задачите и да внесе разяснения и даде по-нататъчни указания. Това най-лесно става през Participants. Вдясно вижда се кой е посещавал курса. И Full Report of Recent Activity, там се показва периода от падащото меню, например дейностите от 15 ноември до днешната дата, и се разглеждат опитите на съответния курсист. С функцията Make Comment or Override Grade се отваря прозорче, в което преподавателят вписва забележка или обяснение. Може да го направи в ярък цвят, за да се забележи от курсиста при повторното преглеждане на теста. Най-отговорната задача на преподавателя е проверката на писмените работи. Там по аналогичен начин вижда опита на курсиста, използва copy-paste в прозорчето, което се отваря при Make Comment or Override Grade, като отново използва различни цветове за отбелязване на грешки, редактиране на стил и цялостен коментар. Там ръчно се нанася и оценката в точки, например 15 от 30, и се обяснява на какво да се наблегне при редакцията. Основното изискване към преподавателя е да познава отлично и трите курса, за да знае какви задачи може да даде на курсистите. Тук търсенето с Ctrl и F за намиране задача по ключова дума е изключително полезна, а също и възможностите и желанията на курсиста, за да дозира задачите и да упражнява формата на съответния вуз. От преподавателя зависи и налагането и изпълняването на правила. Например, преподавателят се задължава да публикува задачите с линкове до понеделник вечер, а курсистът да ги изпълни до неделя вечер на съответната седмица. Изработването на ритъм на работа също е задължение на преподавателя. Дозирането на задачи, задаването на разнообразни задачи, навременната проверка и редакция на писмената работа, провеждането на онлайн изпити при покриване на определен материал. Изпитите или се взимат от Exam Samples, или се качват във форума в Word формата. Един месец преди матурата, във форума ще бъдат качени форматите от миналите години, за да може всеки реално да прецени степента на своята подготовка. В заключение, платформата Moodle предоставя огромни възможности както за учениците, така и за преподавателите. На учениците се спестяват време и пари, но с това съвсем не се изчерпват ползите. Асинхронното обучение развива тяхната автономност и самостоятелност и ги подготвя за следващата стъпка в техния живот – академичното обучение, когато те сами ще трябва да планират, проучват, анализират и спазват срокове. За преподавателите дистанционните курсове предоставят още една пазарна възможност – да са полезни и генерират доход без голямо натоварване и в удобно за тях време. Те също могат да станат съавтори, ако публикуват интересни и уместни задачи във форума. Дистанционният курс по английски език вече има своите успешни студенти. Надяваме се все повече млади хора да се възползват от предоставената им модерна възможност за подготовка.